Напоследък се замислям колко често живеем в главата си и колко рядко всъщност се чувстваме наистина за замени. Затова реших да направя нещо различно. 7-дневно предизвикателство, което да се върна към основата. Към тялото, към рутината, към стабилността. Фокусът ще бъде Муладхара чакра, корената чакра. Муладхара или корената чакра се смята за основата на цялата енергийна система в тялото, системата на чакрите. Това е древна концепция от източните духовни традиции, най-вече индийските, която описва 7 енергийни центъра в човешкото тяло. Всяка чакра е свързана с определени физически функции, емоции и психични състояния. Името Муладхара идва от санскрит. Мула, което означава корен, и Адхара, което означава опора, основа. Буквално това, което ни държи стабилни. Свързва се с усещането за сигурност, стабилност и оцеляване. Неща като дом, тяло, рутина, финанси и връзката ни с земята. Когато е в баланс, се чувстваме спокойни, заземени и уверени в живота си, а когато не е, може да има усещане за тревожност, несигурност и липса на посока. Затова реших да започна точно от тук. За това 7-дневно предизвикателство си направих ясен дневен план с действия свързани с Муладхара чакра, който ще включва 15-минутно разтягане сутрин. За тази цел съм си направила плейлист с 3 видеа, които ще редувам до края на седмицата. Видеата са озаглавени като йога за Муладхара чакра, но са си точно леко разтягане. Веднага след разтягането ще правя кратък коремен вакуум, последван от упражнение основно за заземяване, за което прочетох в една книга за чакрите. Един път дневно ще пия от ето този чай, който е разработен от българска чайна компания специално за балансиране на Муладхара чакра. Ще правя 15-минутна тренировка за цяло тяло, като тук отново съм си вкарала 3 видеа в плейлиста за корена чакра, които ще редувам. И накрая, вечер преди лягане, ще правя 10-15 минутна медитация с визуализация върху корена чакра. Освен тези действия, които съм вкарала в точен план график по часове, за да нямам оправдание от типа на нямам време, стана късно, айде утре и така нататък, ще се опитам да консумирам повече червени и кореноплодни плодове и зеленчуци. Примерно домати, моркови, цвекло и други. Нека видим дали ще успея да го спазя и дали изобщо ще има ефект. 7 дни по-късно мога да кажа, че това предизвикателство не мина точно така, както си го представях. Успявах да изпълня всичко от дневния план, но почти никога не беше в точно зададените часове. Имаше непредвидени моменти, като смяна на графика от работата или просто моменти, в които се чувствах изморена и исках да си почина преди да се захвана с действията. Не успях да снимам всеки ден, каквото всъщност беше първоначалното ми намерение, затова сега накратко ще ви споделя акцентите от всеки ден или с други думи, действия или случки извън дневния план, които свързвам с корената чакра. Това беше по-скоро въвеждащ ден за мен, затова се фокусирах върху настройката. Лакирах си ногтите в червено и си направих купичка с кристали, свързани с Муладхара чакра. През втория ден ми пристигна комплекта с чайовете за чакрите. Бях поръчала целият комплект от сайта на българска чайна компания, за да не се чудя всяка седмица откъде да взимам съответния чай. Купих и още 2, които не са свързани с чакрите, просто защото не ми достигаха 10 евро за безплатна доставка. На този ден получих 40 евро бонус от работа, а ние бонуси от октомври месец не сме получавали. Затова и много се изненадах и в първи момент се чудех дали не е първа априлска шега, защото си беше точно 1 април, но не. Това беше, може би, най-силният ден от предизвикателството, защото по време на медитацията преживях нещо много интересно. Но, за да ви го представя най-гладко и за да не пропусна нещо, ще ви прочета това, което съм си записала. Бях си пуснала водена медитация от YouTube,
която си пусках от ден втори до ден седми включително, но много ми се спеше и постоянно се разсейвах. Докато не дойде един момент, който винаги усещам най-силно. Частта с по-интензивната музика. Този път вече бях полузаспала, но веднага се върнах в медитацията. Или по-скоро тя ме върна. Усетих онова странно въртене, което понякога се появява, като леко виене на свят, сякаш за момент губиш усещане за тялото си. Но този път имаше и нещо ново. Усещане за придърпване надолу. Все едно потъвах в матрака, а от долната част на гърба ми усещането беше сякаш пускам корени някъде дълбоко. Това продължи почти до края на тази част от медитацията. След това тялото ми беше напълно отпуснато и спокойно. Не усещах никакво напрежение или болка, а по принцип често ме наболява кръстът, особено когато стоя седнала или лежа по гръб дълго време. За разлика от предишния ден, тук нямаше нещо толкова свързано с корената чакра, но пък се случи нещо друго. Докато си чаках автобусът на спирката, котка, която до сега не ми беше давала, дойде да агаля. Аз обичам котки, така че това си ми беше хайлайтът на деня. През този ден реших да се фокусирам върху дома. Купих 3 60-литрови кутии за съхранение и прехвърлих в тях касети, дискове и книги, които до този момент стояха в кашони, и така тази част от тавана става много по-подредена и приятна. В последния ден имах само няколко часа сутринта преди работа. Затова реших да се фокусирам върху почистване и подреждане. Най-вече в моята стая, защото в крайна сметка подреждането и грижата за личното пространство също са действия, които силно се свързват с Муладхара. След като минахме през акцентите от седмицата, ми се искаше да обърна внимание и на отделните практики от плана. Как ги усетих и дали наистина имаха ефект. За 15-минутната йога или разтягане сутрин очаквах повече разтягане. Но въпреки, че ми се искаше да се поразтегна малко повече, пак успях да се разсъня, което беше плюс. Особено уните, които ставах много рано заради първа смяна на работа. Коремният вакуум го правех по 5 повторения и всеки ден успявах да задържа вакуума малко по-дълго. Честно казано, очаквах да ми отнеме ден-два, за да си спомня как точно се прави, но влязох в ритъм още на първия ден. Даже след само 7 дни практика, забелязах, че извивките на страничната ми талия са станали една идея малко по-изразени, така че със сигурност ще продължа да го правя и през следващите седмици. А за упражнението основно заземяване, може би имаше лек ефект, но не беше толкова осезаем. Или просто аз не съм го изпълнявала както трябва. Чаят го пиех всеки ден, макар и понякога точно преди лягане. Определено това беше най-приятната и отпускаща част от деня, особено в по-хладните дни и преди медитация. Не съм му добавила никакъв мед и въпреки това вкусът му беше много приятен. За тренировката очаквах да ми е доста по-трудно. Когато чуя тренировка, винаги си представям тежко кардио, в което се потиш и изтощаваш напълно. Но реално си бях изправила 2 доста леки и приятни тренировки за цяло тяло, които просто ме раздвижваха и ми вдигаха леко пулса, без реално да се изморявам или изпотявам. По принцип бяха 3 видеа, но третото не ми хареса още първият път. Спрях го на 10-та минута и повече не съм го пускала. Просто жената бързаше супер много, аз исках ефективна, но лека и приятна тренировка. По-лежерна. За медитацията вече ви разказах за преживяването ми през 4-тия ден, но накратко за цялостното усещане. Първият ден си пуснах една водена медитация от YouTube. Беше приятна, но не я усетих толкова силно. На втория ден си пуснах друга, като идеята беше всеки ден да е различна. Но още тогава, когато стигнах до по-интензивната част, я усетих разликата и си казах: тази е моята. И от тогава нататък си пусках само нея до края на седмицата, всеки ден. За храната и течностите. Старах се да консумирам основно неща, свързани с Муладхара чакра. Хапвах салати от цвекло, домати, нахут, печени картофи и моркови, както и различни напитки, като фреш от нар, фреш от цвекло, ягодово смути.
Така де в този аспект успях да спазя плана, но ми се искаше да включа повече и по-разнообразни сурови зеленчуци, свързани с корената чакра. Като цяло, това предизвикателство ми показа, че балансът не е в това да изпълняваш всичко перфектно или по график. Е по-скоро в малките действия, които повтаряш всеки ден, дори когато нямаш много време или енергия. Не мога да кажа, че за 7 дни всичко се е променило, но определено започнах да се чувствам малко по-спокойна, малко по-заземена и по-свързана с тялото си. И може би това е най-ценното, което извличам от това предизвикателство и взимам със себе си. Това беше моето 7-дневно предизвикателство за корената чакра. От утре започвам ново. Този път фокусът ще бъде Сватхиштана чакра или сакралната чакра, която е свързана с емоциите, удоволствието и креативността. Ако ви е интересно как ще протече и това предизвикателство, може да се абонирате и да следите канала. Ще се видим в следващото видео.